Извинете, вие рак ли сте? Не съм умряла. Тогава защо вървите назад? Защото ми Добре. има водопади. Хора, вижте водопадите. Даже го качвам. Просто. Водопади! Ние сме много тъпи, това са спрейове. Не, там Спрейове, ма. Не са спрейове, там деца пръска стрела. Дай бе си! Каза си не разбрах нищо. Ами да се разбрали. Питай хората, ако искаш, какво казах. Така, как да питам, като не мога. Така, хора сега. Ето това, което пръскат, е някаква сигурно някаква вода или нещо. Тя и аз съм Хриси. Тън, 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 тън. И след малко се прибави Елинша. Ай! Ние просто харесваме много Хриси, Яни и Линшо. Найс. Не съм го спряла, аз трябва го напазва такова. Добре, добре. Ай, си на кола. Чакай малко да мине колата му. Ай, давай сега. Виж ме къв съм як. Виж ме къв съм. Само да покажа на нещо на хората. Такъв съм. Хора, Яни не е наред. Аз съм Яни. А коя си ма? Ива. Вижте изоставянето. Да, ще не пак. Моето път не си не пак. Оф, аз даже мога да влезна вътре на мой бик. Има. Ла-ла-ла-ла-ла. Та пата ще се преби. Аз се наричам Яни, си искам да ме наричаш Хриси. Откъде минаваш, ма? О! Тя само ще мечтае за това. Отиваме към Лиша! Яда! Браташи! Сега ще лепа майката на това. Извинете! О, сега това няма го кажа, защото напсувах. Hello! Яни! Яница! Да, вижте. Колко е елементарен. Аз си го направя толкова тъмно, бе. Хората, ето, не е вижте. качвала снимка в Инстаграм от 5000 години. Ти къде ли си качвала нещо? Качвала съм. Да, знам. И съм ги лайкнала и трите. Да, от ей тук слизам се като прав път. От ей тук се хващам за това дърво. И после даже мога и по гъз да се пусна, но това е дълга върс. После след това дърво се хващам и така и скачам. Не е никакво сложно нещо. Хора! Секси мал. Не, защото не сме с еднакви тениски. Чакай. Ще ми покажа малко по-накрая, защото... Не по-накрая, малко по-късно, защото в момента не искам да се събличам. Хора, Да си... в някои моменти Ивето е секси. И виж как гледа. Вижте как гледа. Ай, как се окачиш? Няма! Искам да ми го спрашиш, моля те. Добре, ама няма го качваш. Обещавам. Аз ги мога да окажа. Не мога обаче. Аз монтирам видеята. Хора, тя снима и се лик... Не се ликава, просто снима. Мога да ми съм много известен тук палко в TikTok. Да, аз нямам TikTok. Гледайте сега. На едно видео на 150, 160 някакво лайкнати, бе. Ма хората са абонирани на тебе също, ма. Овца мръсна. Де да знам, ма. Аз имам... Ма аз нямам TikTok, ма! Аз имам 333. Опа. И 700 последователи. 700 харесвания. Гледайте. Буквално. Аз съм ти лайкнала всички видеа. В Инстаграм. И хора, между другото, аз в една етажа съм влизала 2 пъти в Wi-Fi. В Инстаграм. Ами да, и време е да го изгледаш до края, защото ти влезеш и излизаш. Ами, И не задаваш никакви въпроси, ба. Добре, твой проблем ти е казал във вторник, аз докато съм на рисун ти гледам Wi-Fi. Но аз все пак трябва да си върша пъпата. Аз в среда качвам вече. Вчера. Аз не съм била вчера в Wi-Fi. Ами казвай, ма
Брат ми е кеф, аз ще звъня да ти кажа, че съм в лайфа. Значи... Тапа-тап. Чак малко.